Глава 53 – Звездата. Първи – кълна се в звездата, когато залязва. Втори – не се е заблудил вашият събрат, Мухаммед, и не се е отклонил от пътя на истината. Трети – и не говори той от себе си. Четвърти – я само ви предава внушеното му откровение. Пети – научи го на него, Мелейкет от Джебраил, притежаващият огромна сила. Шести – и прекрасно телосложение, той се възправи. Седми – когато бе на най-високия хоризонт. Осми – после се приближи към Мухаммед и се спусна. Девети – той бе на разстояние от Мухаммед, два лъка или поблизо. Десети – тогава Аллах посредством Джебраил разкри на своя раб, Мухаммед, откровението. Единадесети – сърцето на Мухаммед не излага за онова, което е видял. Дванадесети – нима вие ще оспорвате онова, което е видял. 13. А той, Мухаммед, отново го е видял, при друго спускане. 14. Това се е случило, до лотосовото дърво на крайния предел. 15. Където е градината на вечното убежище. 16. Този лотос е обгърнат с невиждано покривало. 17. И не се отклони погледът на Мухаммед от случващото се пред него, и не се откъсна, и не премина границите на позволеното. 18. Така той видя някои от най-големите знамения на своя повелител. 19. А нима не виждате какво са Аллат и Алузза. 20. И също третото, божество, Манат. 21. Нима вашите, деца, са от мъжки пол, а пък за него, оставихте само, женския пол. 22. Наистина, такова разделение би било несправедливо. 23. Те, божествата, са само имена, които назовахте вие и вашите бащи. Аллах не им ни спасла никакво доказателство. Неверниците следват само догадката и онова, към което се склонни душите, въпреки че при тях дойде напътствието от техния повелител. 24. Или, въпреки волята на Аллах, човек ще получи онова, което пожелае. 25. Аллах единствен е властелинът на живота в отвъдното и настоящето. 26. И колко мелейкета има на небесата, чието застъпничество не носи никаква полза, докато Аллах не им позволи да се застъпят за тези, които той благоволи и от които той е доволен. 27. Наистина онези, които не вярват в отвъдния живот, назовават мелейкетата с женски имена. 28. Те нямат знание за това и само следват догадката. Ала догадката с нищо не заменя истината. 29. И се отдръпни от онзи, който се отказва от нашето напомняне и пожелава само земния живот. 30. Това е пределът на тяхното знание. Наистина, твоят повелител най-добре знае кой се е отклонил от неговия път и знае кой е на пътеният. 31. На Аллах принадлежи всичко в небесата и всичко на земята, и той ще въздаде на злосторниците за деянията им и ще въздаде на благодетелните с най-прекрасното. 32. На онези,
които се предпазват от големите грехове и мерзостите, и са допускали само незначителни провинения. Наистина, твоят повелител е велик в опрощението. Най-добре той ви знае, и когато ви сътвори от земята, и когато бяхте зародиши в утробите на вашите майки. И не бъдете уверени, че вашите души са безгрешни, защото най-добре той знае кои са праведните. 33. Виждаш ли онзи, който се отвръща от истината? 34. Дава малко и му се свиди. 35. Нима той има знание за съкровеното. Нима той е ясновидец. 36. Нима той не бе известен за онова, което се съдържа в свитъците на Муса. 37. И Ибрахим, който бе верен на своя повелител. 38. А в тези свитъци е записано, че никой прегрешил не ще носи върху себе си бремето от греха на друг. 39. Че на човека е приготвено само онова, за което той е заслужил със своето старание. 40. Че неговото старание ще му бъде показано. 41. После напълно ще му се въздаде. 42. Че при твоят повелител предстои завършекът. 43. Че именно той заставя човек да се смее и да плаче. 44. Че именно той умъртвява и съживява. 45. Че той е сътворил съпрузите мъже и жени. 46. От капка изливаща се сперма. 47. Се е задължил да ви сътвори повторно. 48. Че именно той дарява богатство и удовлетворение. 49. И именно той е повелителят на Шиара, Сириус. 50. Че той погуби древните адити. 51. И самодяните, и никого не остави, сред живите. 52. А преди тях, погуби, народа на Нух, защото те бяха още по-несправедливи и непокорни. 53. Той опустоши свинатите, селища на Лут. 54. Които се оказаха покрити с нещо, неописуемо. 55. О, човече, тогава в кои благодеяния на твоя повелител се съмняваш? 56. Той, Мухаммед, е предупредител, каквито са неговите предшественици. 57. Съдният ден наближава. 58. Никой освен Аллах не е способен да отвърне неговото зло. 59. Нима на тази вест се чудите. 60. И се смеете, а не плачете. 61. И нехайно се забавлявате. 62. Сведете чела до земята в суджуд пред Аллах и не му се покланяйте.